Сега ще научите отговорът на въпроса колко е дълбоко Черно море. Черно море, разположено между Югоизточна Европа и Мала Азия, е известно със своите уникални характеристики и богата история. В този материал ще научите каква е дълбочината на Черно море заедно с интересна информация за този очарователен обект. Черно море има максимална дълбочина от приблизително 2200 метра и средна дълбочина от 1225 метра. Дълбочината може да варира в различните части на морето. Като северната част обикновено е по-плитка от южната. Черно море се характеризира с отчетлив воден състав. Той е до голяма степен затворен басейн с ограничен обмен на вода със световните океани. Горният слой на Черно море е наситен с кислород, докато по-дълбоките слоеве имат по-ниски нива на кислород, създавайки стратифициран воден стълб. Водата в Черно море има сравнително ниска соленост в сравнение с повечето други морета. Тъй като получава значителни количества сладка вода от различните реки, които се вливат в него. Черно море е убежище на разнообразен набор от морски биосвят, включвайки над 2000 вида растения и животни. Морето е известно със своите есетри, като се срещат застрашената есетра беелуга, известна с производството на много търсен хайвер. Други забележителни видове, открити в Черно море, включват делфини, морски свинчета, аншоа, скумрия, калкан и различни видове миди. Черноморският регион има голямо историческо и археологическо значение. Той е бил кръстопът на цивилизации от векове, като гръцките колонии, византийското влияние и османското владичество са оставили своите белези. Смята се, че Черно море е било мястото на древната цивилизация на Атлантида, както е описано от философа Платон. Морето също е служило като жизнено важен търговски път през цялата история, свързвайки Европа с Азия и улеснявайки културния и икономически обмен. Черноморското крайбрежие е популярна туристическа дестинация, привличаща посетители с красивите си плажове, курорти и приятен климат. Крайбрежни градове като Одеса в Украйна, Варна в България и Сочи в Русия предлагат оживена комбинация от културни атракции, водни спортове и възможности за забавление. Морето е известно и с терапевтичните си свойства, тъй като някои от крайбрежните курорти са известни със своята богата на минерали кал и лечебни спа процедури. Черно море съчетава интригуващи геоложки характеристики, уникална хидрология, разнообразен морски живот и богато културно наследство. Дълбочините му, достигащи над 2000 метра, разкриват свят от скрити чудеса и завладяващи истории, които чакат да бъдат изследвани от изследователи, гмуркачи и посетители. В случай, че сме ви били полезни и сме ви помогнали, моля подкрепете ни като споделите този видеоклип с приятели. Ще сме много благодарни, ако се абонирате за нашия канал Разумен живот, като обещаваме, че ще продължим редовно да споделяме информация как да улесните своя живот. Благодарим ви за подкрепата. Желаем ви успех!